И здравейте, това е 10-ти епизод на Minecraft Survival и в днешния клип ще ходим в Недъра. В по-миналите клипове открих диаманти, изкопах обсидиан и сега ще ходим в Недъра, само да се оставя вълната. Така, дори няма много овце, трябва да ги размножа. Всъщност сега точно това ще направя, ще ги размножа и дори малко ми засича. Пресай. Дори не ще се оправя. Дразнimата сбета. Айде, съпка с съпка, тебе с тебе, така, който когото успея. Хвана. Всичките ли ги такова? Да, станаха 3 сиви. Станаха 3 сиви, 4 сиви, тук е. What? Карай, няма значение. Мах се тук. Мах. Така. Нека оставя това. Така, нека се оставя пшеницата също и нека да взимам обсидиана, който е тук. Така, нека и запалката да взема. Се оставя нещата, които не ми трябват. Да се поддържа малко инвентара, това и това не ми трябва също. Също. Скоро време трябва да се направя лък, защото в Недър доста често ще ми трябва. Ако има гастови. Така, само се чудя къде да го направя. Тук нещо, да знам, не ми харесва. Не. Тук не. Значи. Значи, добре, ще не го направя. Тук долу. Най-хубаво. Така. Ей, тъй не е добре. Само да разширя стената пълна, тук да бъде по-симетрично. Ей, тъй, перфектно. Така, тук. Значи, тъй. И така. И това е момента 3, 2, 1. Перфектно. Така и нека да влизаме. Така, нека ми зареди. Стане малко бавничко. Чакайте само да не паднем. Плавно. Добре, доста е тъмно тук. Затова така. Добре, на доста готино място ни спална. Добре, първото нещо, което виждаме е кварц. Добре, доста ми лаги. Не знам дали на клипа ще се усети, обаче доста ми забива. Така, тук някъде ето още кварц. Трябва да се взима малко недърак. 15. Така взема този кварц. Така. Ето тук има още едно. Добре, скоро трябва да се направя и enchanting table, защото наистина ще ми трябва.
защото почти 15 левел съм. И може да се енчант на нещо. Така, нека се увелича мъглата така на 16. Да видя. Добре, какво има около мене? Добре, единствените неща, които виждам в Недъра в момента са кварц. Добре. Добре. Така, по-добре ли? По-добре. Само да не забравяме, че портала е тук, защото ще стане доста лошо. Така, нека изкопаем това. Ето, каквото ми трябваше. Сега нека да отида да го изкопая. Също има още кварц, който ще съберем после. Добре, че взех тези блокчета малко. Така, да се качим до тук. Да направим една платформа, където да падат глостончетата. Добре, така. Не. Добре, поне долу мога да се ги взема после, но от тази страна. Добре, има малко лава, но мисля, че мога да се ги взимам. Да, мога да се ги взема, малко ще се прибием. Така, нека отида да взема и този кварц, колко доста. Така, 10 достатъчно ми е. Там още и там и тук. Добре, навсякъде има. И ми дава доста XP, което е много полезно. Виждате, вече съм 15 левел. Когато дойдох бях 10 мисля, или 11. Знам. Така. Изкопай това. Добре, нека изкопай това. Чувам само дрънчението на XP-то. Така е, тук има още много. Добре, почти 20 левел съм. Почти малко. Мисля, че изкопах всички.
Добре, има глоустон. Ето на колко готино място. Само искам да намерим замъка. Да взема брадавица. Да почнем да си правим полшани. Така, няма да вземам много, защото вече не ми трябва. Уоу. По-лека така разкочим. О, там няма да отивам. Ще взема това последно и ще се върна в къщата. Добре, също и това ще вземем. И глоустон. Така, нека минем тук. О! Значи съм можел да отида просто натам. И да взема още глоустон. Добре, тук има още от любимите ми неща. Копай го така, защото може да е на някой таван долу и скоча да умра в лава или в нещо друго. Така че ще бъдем малко по-внимателни и да умрем. Така. Тук нещо интересно. Отново кварц. Тук нещо интересно, само ще минем от тук и да тръгнем към портала, който мисля, че беше на тази посока. Добре, тук ли беше портала? Мисля, че тук някъде беше портала. Май беше там. Добре, не знам, но нека събера още малко левел. Добре, къде отиде този портал, бе? Къде отиде портала? О, ето го. Добре, може да слезнем тук долу. Що не е чудовище? Това съм написал. Фак! Ако някой разбра от какво бягам, наистина бягам, защото не искам да ме сриви. Взема малко пясък. Да имам. Добре, не го виждам, ама по-добре, че и той не ме вижда, за да мога да се избягам като хората. Така. Супер, само едно последно нещо, което искам да направя.
Това ще ми трябва. Така. Ама те пък не се свързват. Добре, значи ще направя друго нещо. Така и така. И така. Така, супер. Тук порталчето. И така. Само да направя така. Добре, взел съм доста глоустоун. Да, доста е. Също друго нещо, което ще направя с този камък, който е, ще е тук около къщата да вдигна едни такива стики торчове, да светяват, да ни идват чудовища. Добре, срещу него е. Добре, срещу него е. Също и ако дойде някой чудовище, да изгаря в тези неща. Тук най-важното, най-ново трябва да сложа така, като... Добре. Тук ще е добре така да направя. Нека окусем пак овцете. Да ги устрижим, да ги окусем. Мисля, че нямам бели овце вече. Но ако имам, ще се опитам с две бели овце да ги размножа. Ако някой знае как се махат цвета на някой овца, нека ми каже. Това сиво ли е? Да, не това. Това е светло сиво. Само се чудя с кварц блоковете какво да правя. Четиридесет 4 са ми. Нека обяра трансферна тук. Охо, вече имам доста кокошки, което е много добре. Нека така влизам. О, кочо. Добре. Значи, оставаме само да намеря мляко. И ще направя една торта. Давайте тук. Ере, кокошките. Така. Добре, тук ще направя така да му се качвам да фърлям на лицата. Ще изхабя и тези 8. Добре, тези 8 се спална само по някакви. Така. Супер, само и това тук се свети. Така. Добре, колко желязо имам? Не е много, но мисля, че за 3 кофи ми стига да... Така. Не искам 4 кофи, искам само 3. Така. Сега ще отидем да потърсим една крава, да източа мляко от нея. Но, защо не се взех пшеница? Направо да я привлека. Да, направо ще взема една пшеница да се привлека кравата до тук.
Така. Така, сега нека да тръгнем да намерим едната крава. Тук някъде близо имаше крави при мен. Добре, има прасета, това е добре. Ако ми трябва да се привличам прасета, поне около мен има много. И тук някъде на поляната трябваше да има крави. Чайте само да се увелича мъглата, така. Да виждам по-надалеч къде има крави. Добре, има коне. Може да направя златна ябълка, обаче нямам седло, това е много лошо. Също и моркови и картофи нямам. Надявам се да намеря. Добре. Един факт. Тук няма край. Аре бе, когато ми трябва една крава... Крав. Добре, какво става тук? Добре, повече от една крава са. Идвате ли? Охо, идвате. Как няма идвате? Идвайте, краво. Те две крави са ми достатъчни. Така че само две ще привлекам, само да се намеря. Ти? Аре бе? Аре бе, краво, пшеничка, щеш ли? Не щете ли пшеница, бе? Това, крави неща... Оха, така. Сега да застана тук, те ще дойдат. Добре, с овцете пак същото нещо стана. Само да не стане нощ. Значи. Да преместя тук и пшеницата. Ех. Преместя пшеницата и те ни отмайват се. Нема. Аре бе! А тъй. Как мучат. Чу. Хайде се. Добре, две крави мисля, че са ми достатъчни. Ще се ги размножа и ще се направя повече. Да. Пак ще стане нощ. Не знам само за кокошките, като ги привличах, как не стана нощ. Всъщност това май и при тях стана нощ. Да, при тях всъщност стана нощ, защото като скочат от високо се забавят, пък аз скочих от едно дърво и те след мене и някакви бавни ги чаках и той така стана и като те до къщата те вече беше нощ. Имаше доста зомбита тогава. Обаче тези крави са доста бавни. Зайците не знам с какво се привличат. С моркови сигурно. Не съм пробвал да размножавам зайци. Защото те да знам. Така. Те ще успеят да слязат. Да. Идвайте и тук. Тук те трябва да им направя нещо малко. Добре, тук, така. Хайде сега трябва. Така. Масята с пшеница тук. Ще две ми остават. Тук. Така, добре, две. Тук трябва да сложа две блокчета. Така. Значи трябваше ми мляко. Готово мляко вече имаме. И нещо, което можем да направим вече е
торта. Така, нека вземем това. И това. Ще че беше така едно захар в средата, така. Млякото отгоре. И пшеницата долу. Не. Пшеницата долу, млякото отгоре. Не, значи съм бъркал яйцата. Има още малко захар. Така. А млякото е отгоре. Да. И ето е нашата торта, къде да я сложа. Къде ще я сложим върху нещо хубаво. И да, това е за 10-тия клип. Аз бях Сътабой. Надявам се клипа да ви е харесал. И до скоро!